Чао, Гиджет! До скоро, Мел! Чао, Довиждане! приятел. Довиждане, Клоуи. Universal Illumination Entertainment. Макс, до вечера! Понякога чудите ли се за какво мислят любимците ни? О, тя ми липсва толкова много. О, тя се върна! Забравих си телефона! О, тя толкова ми липсва. За какво си говорят? Здравей, как си? Аншанте! И какво правят, когато не сме у дома? Да имаш планове за днес? Погледни бойния ми план, всичко е написано. На тази топка пухи хлопа дъската. Макс, това е Дюк! Той ще бъде твое братче! Клоуи, аз съм в ужасна ситуация. Аз съм ти приятел. И като твой приятел трябва да съм честна, не ми пука за твоите проблеми. Това е моят апартамент и моето ново легло! О, Дюк, Кейти ще бъде много ядосана, когато се върне. Кейти ще се побърка. Това е просто ваза! Дали, Дюк? Дали? О, какъв срам. Орлин Павлов е Макс. Здравей, Макс! Кой е новият ти приятел? Той ще си тръгне скоро. Хей, Макс! Сподом! Ама какво става то? О, какво ти се е случило? Чакайте! Макс го няма? От човеците създали Аз проклетникът. Къде е Макс? Ау! Казвай! Ау! Помогни ми! Ау! Не гледай него! Гледай мен! Ау! Ще те измъкна от тук! О-о! Забравяте какво стана сега, нали? Това лято Ще намеря приятеля ти. Как я караш, старче? Парализиран! Супер! тайната е разкрита. Караш като животно! Чувствам се героичен, малко мокър, но готин. Все съм готин. Разкрийте тайния живот на любимците ни. Сами вкъщи. И да слушаш, Ленард! 5 август на 3D и 2D.